8 градуса достигна максималната температура днес в Шумен. Утре времето ще е без съществена промяна. През целия ден се очакват валежи от дъжд. Вятърът ще е слаб от юг и югоизток. Максималната температура ще бъде 11 градуса. В събота до обяд отново ще вали. Ще бъде облачно през целия ден. Вятър ще обърне посоката си от северо-запад. Температурата ще достигне 14 градуса. В неделя времето ще е променливо. Вятърът ще е слаб от северо-запад. Валежи не се очакват. Максималната температура ще се повиши до 16 градуса.